Добър ден. Добър вечер. Вечер. Айде па да е вечер. Добре, айде, добър вечер. Докато си пиех вино, се сетих нещо да ви задам една гатанка. Давай, задавай. Ако не мога ние да я познавам, те ще я познават с коментарите. Добре. Що е то? Има 100 крака и 10 зъба. Шах и мат. Стоножка да не. Не. 20. 20... Не. 50 баби при заболекара. Не. Мише нещо? Пенсионерски клуб. Не знам. Нещо ми се върти в главата от отдавна, май го знам, а не мога да се 50 сетя. секунди. Предавате ли се? Пенсионерски сбор. Пенсионерски сбор. М, Ема... Пенсионерски събор. Не, врата ми шия. Еми Не. нещо такова беше, ама не мога да се сетя. Хората в коментарите ще кажат. Айде напишете в коментарите да видим кой ще познае. Айде.